на септемврийци. Дълго подаване зад гърба на Иван Арсов. Възможност за Черно море. Страхотен финт. Ще има подаване между краката. Мазирсова ще стреля. Първо попадение в двобоя. 5 минути игра на тича. Черно море е напред. И отново отбраната на Септември се пропука. Контранападение за Черно море. Доста футболисти на Септември се включиха в тази атака. Така че свободните зони със сигурност са не повече. Мазирсова опитва се да преодолее Красимир Станов. След това с пета връща към Дака. Исмаил Иса ще стреля. 2 на 0. Исмаил Иса абсолютно заслужено знаменува великолепното си представяне. Юнша на Алверка, така че още една опция в атаката на Черно море. Сега центриране от дълговият удар. Това е 3 на 0. Владко Друбаров, който се завърна за Черно море. Педриньо. Подаване на Педриньо, топката отклонена и гостите откриват резултата. Гол номер 17 от началото на сезона за Ивайло Чочев и в 10-та минута ЦСКА 1948 открива резултата. Голът, с който Тима води и чисто игровото предимство, което гостите имат. Ивелин Попов сега. Удар на Ивелин Попов. Топката завършва във вратата. 2 на 0. Още едно бразилско попадение в днешния следобед за Левски. Този път Рикардиньо е на точното място. Георги Василев готвил 12 попадения. С 11 е великият Динко Дърменджиев. Изведещо подаване с външен фал. Чудесен шанс за канарчетата. Антуан Баруан. 1 на 0 за Ботев Пловдив. Канарчетата избухват в 81-та минута. Невероятна радост в комата му. Може би за последен път, но достатъчно значим. Антуан Баруан имаше най-лесната задача от тримата, но и най-сладката.